Днес урока ни е за психични заболявания при човек. Такова често срещано психично състояние са халюцинациите. Халюцинациите се характеризират с възприемане на неща, за които не съществува външен стимул. И изразяват се във виждане на предмети, образи, събития от миналото, чуване на гласове, а може и различни тактилни усещания. Тактилни значи като при допир. Така, друго, за съжаление, често срещано психично състояние е сънната парализа. Сънната парализа се проявява веднага след събуждане, а може и преди заспиване. Т.е. това е в началната фаза или в крайната фаза на съня. Парализата се характеризира с неспособност за движение на тялото и различни хипнотични преживявания. Често се наблюдава усещане за страх, ужас. Тези усещания продължават от секунди до минути. Абсолютно задължително за домашно. Трябва да отидете в библиотеката, да се поробите и да намерите книга за човешкия мозък. Искам подробен проект по темата. Знаеш какво е станало с Сашо? Не съм го виждал от месец. Да, но е снимал. Мисля да му звънна. Да. А, ето го бе. Остава Сашо. Вижте при вас. Как му щах да ти звън? Не те виждам от един месец. Да, бях в нас. Какво прави днес? Ами след училище отидох до библиотеката за една книга. Кажи му какво намислихме. Мисля да направим Хелуин парти, ако искаш ела. Добре, къде ще бъ? В къщата, която купихме преди две седмици. Добре. Добре, ще присъствам. Ако може да не си вземеш книгата. Много смешно.
вече сме на неговото. Не, чакай. Така, значи не си отидваш в моя дом. Имам едно условие. И то е аз да спа на леглото, а ти да спиш на пода. Няма начин. Аз спа на леглото, ти спиш на пода. Така, добре, що ми искаш да съм малко мъж, искаш и двамата да спим на леглото. Как ще ти, как ти се струва това? Може и кучето да вземем. Да, нека да вземем кучето. Как ти деси ми е тая, окей. Хора, тя е тук! А, здрасти, Сашо. Мислехме, че няма да дойдеш и партито се свърши. Окей, okay, кой ред е? А, това е Бети, нова е във града. Кой е твой момиче? Къде си до теб? Бети не следи до мен. Тя е тук. Да, виждам и Бети, но тук има някой момиче от теб. Няма ли виждаш? Нима не виждаш какво прави? Човек, ти не си нормален. Адекватен ли си? Човек, буквално запали поканата, която ми е даде. Коя покана? Поканата, тяла покана. Човек, добре ли си? Какво искаш от мен? Повярвате какво са едно от нощи. Буквално съм в някаква къща и виждам момиче с черна коса и се явява пред очи.
беше някой? много. Ами, също да, но най-вероятно няма да повярваш какво се случва с мен в последните дни, защото не знам, ще ме помисли за от. Поред мен е някакъв вид халюцинации или да, някакви привидения. Е, интересно. Защо не ми опишеш това, което виждаш? Мога да ти помогна. И момиче към 1,60 с черна коса пред очите и с бяла рука. Наистина ми вярваш? Да. Не ме мислиш изо? Не. Да? Нещо подобно? Да, между другото нещо подобно. А, аз се мога да ти помогна. Посети психолог. Забрави с телефона. Може ли си? Барел, стигло! Няма да отворят какво се носи още. Оф, какво се почва? Тихо си ми интересни са. Влизам в тази същата стая, същата, дори същата къща. Вие чухте това? Ага. Аз ще проверя. Хора, трябва да видите това. Какво стан? Вижте какво намерих. Това е тя, това ще престанеш ли с това? Вие не разбирате. Вижте това. А сега вярвате ли? Не трябваше да го викаме. Сега се сетих. Баща е преди няколко дни ми разказа една история за едно момиче, което починало точно в тази къща на около 14 години, слаба, с черна коса. Тя е живяла с майка си, но дни по-късно майка е починала от неизвестна болест. Момичето се сринало психически, спряла да се храни, спряла е да пие вода и две седмици по-късно и тя умира. Това му го е разказал един старец.
Предполагам през 63-та година. Да, на снимката дори пише. Човек. Това за нас спомни измишлотин. За мен не са. Човек, стига с тия работи. Дай да гледаме някой филм. Ай, хора, това е филм. Трябва да го изгледаме това. Годината е 1963. Реших да заснема документален филм за изоставеното училище. Случи се друго. Докато снимах пред камерата, излезе момиче с бяла рокля и черна коса пред очите. Всички тези странни явления започнаха да случват след като купих книга от един странник. Имах чувството, че само аз я виждах. Днес, 1963, 28 октомври, за... Не ми казвай, че тази книга е на това момиче. Човек, според теб тази книга на това момиче ли ще бъде? Книгата е в теб. Мисля, че те предупредих. Какво пише? Човек, хайде прочети го! За да се премахне проклятието, трябва книгата да бъде увита в стара дреха и да бъде запалена. Преди полунощ на място, на което е била видяна за втори път. Това е момичето от снимката и от касетата. Къде си я виждал за втори път? В училището, нали ви казах вчера? Къде изобщо намери тази книга? Ми не знам, струваше ми се интересно. Here, I need you now, don't fade away on me, 'cause I made a mistake, I think I took a wrong turn, somewhere along the way, I see you in my face, and all I know is you're gone, yeah you're gone.
as I plead. I always come back, never disappear. Even if I take my final breath here, I need you now. Don't fade away on me, 'cause I made a mistake.